И ще има кърви. И ще има болка. Пак ще бъде всичко, както е живяно. Той сме го играли пак ли, още колко, пак ще е с песни знамето развяно. Белким някой чуе, белким някой види, белким ни помогне оня от небето. Не, че ми е родно, не, че ми се свиди. Просто тъй е редно, дадено прието, щом не те зачитат, сам да се бележиш. Чунким някой чуе, чунким помирише, някой отдалеко да те забележи, да те види някой. Дорде, още дишаш. Ако ли пък ней се, сам не се изправиш, гръб ще ти обърнат тея от кръвта ти. Ако тях не помниш, ако тях забравиш, тъй без кръв, без въздух, куха е плътта ти. Просто плът и гние не иде пред софрата. Вън животът вие чакате от луната, род да те затрие заради вината. Аз не съм от тия. Аз съм с тишината.